Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Реми беше 106, аз бях 9-1. Излязохме. Боя протече много сериозно и тежко за мен, поради простата причина, че аз нямах подготовката, но пък явно съм имал закалката, защото с неговите летящи колена аз ги усетих в края на първия рунд, когато след поредица от такива колене, 4-1 след друго, той ме гледа, аз го гледам, бях на крака, учуден и дори натиснах и така и свърших рунда. Един от пионерите на бойните спортове в България, Станислав Бахчеванов, е следващият гост на YouTube канала Спортната джунгла. Той ще ни разкаже за своя житейски и спортен път, годините в които е работил като част от специалните полицейски служби и се е сблъсквал с подземния свят на улицата. Освен това ще чуем и истории за неговите най-славни мачове, като този с Реми Буняски и още много-много други славни имена от света на кикбокса и муайтая. В момента Станислав Бахчеванов работи като треньор и подготвя следващата генерация български топ състезатели. Как мислите, дали той ще успее да изкове някой голям шампион, който да мине по неговите стъпки, или да се доближи до успехите на Влади Вълев, на Краси Димов и на останалите топ български кикбоксьори? Именно с Станислав Бахчеванов е свързана и следващата игра, заедно с нашите партньори от стриминг компанията Fight, която ще излъчва на живо матча между Кобрат Пулев и Жуниор Дос Сантос на 26 февруари, ще дадем 5 безплатни ваучера за въпросната среща. Трябва да отговорите на следния въпрос. Какъв е първият спорт, с който се захваща да тренира Станислав Бахчеванов? Моля, дайте вашите отговори отдолу в коментарите. Освен това, прочетете внимателно условията. Освен верен отговор, трябва да харесате и нашата страница в Instagram и да споделите публикацията с видеото за Станислав Бахчеванов в Facebook. Приятно гледане и се надявам, че ще се вдъхновите от това, което ще ни разкаже Станислав Бахчеванов. Станислав Бахчеванов, огромно удоволствие да те приветствам тук в София, след като дълги години беше във Варна. Ще ни разкажеш по време на разговора какво те накара да се преместиш от морската столица в столицата на България. Но много искам да започна с нещо, което доста хора знаят, но има такива, които не знаят, че ти си един от пионерите на българските бойни спортове. Започваш с кикбокс, с муайтай, но моля те, разкажи ми, как за пръв път се докосна до магията на бойните спортове? Здравейте, приятели! За първи път, както казахте, аз съм от Варна. Първият ми допир с бойните изкуства беше с киокушин карате, което, както много от бойните изкуства, започнаха за първи път от Варна. Там беше изключително силно застъпано в световен мащаб. При покойния вече сенсей Божилов, който беше основателя и такъв стожер на българския киокушин. Тогава всички звезди бъдещи бяха там. И ние се учихме и възхищавахме от най-добрите. Всичко беше пред очите ми, аз учех там и виждайки нещата, пожелах да го правя. Това беше, бил съм на 15 години, 14 години. Започнахме да тренираме и първите стъпки бяха труднички, защото тогава old school бяха нещата и системата беше много сериозна. Пресяваше се всичко. Да отбележим, все още през комунизма се намираме, тъй като ти си роден 70-та година. Точно така, да. Говорим за 85-та, 6-та, там някъде. Значи естественият подбор беше на мода. Както в карате, така и в бокса. Тогава още нямаше кикбокс. Но определено беше страхотна школовка, която ми даде много за бъдещето, както знание, умение и техника, така и закалка, която остава за цял живот, която те учи на това, че няма спечелено лесно по бързия и лесен начин на нещо. А това, което е спечелено с труд, пот и кръв, остава завинаги. Бойните спортове ли те насочиха към твоята първа сфера в живота, в която ти тръгваш да се развиваш?
полицията, ти си част от специалните части. Как се случи този преход от бойните спортове към влизането в полицията? След като излязох от казармата, това беше 90-та година, точно тогава Марко Марков, покойният Данчо Марков, неговия брат и президента на първия президент на Българската конфедерация по кикбокс и муайтай Боян Колев създадоха Българската конфедерация по кикбокс във Варна и тогава общо взето събраха най-така много от момчетата, които искаха да се развиват по-сериозно в фул контакт тогава вече кикбокса и направиха първите състезания. Моят треньор тогава ми беше казал, отивай там, защото за тебе е това, ти си обичаш бой, там ще намериш себе си. Определено така и стана. Бях силно впечатлен, когато видях какво представлява кикбокса. Тогава на бода бяха Бени Оркидес, Бил Суперфут Уолъс, Дон Уилсън, невероятни бойци, както и Тошио Фудживара, един от емблемите на японския киокушин, също време и муай тай. Просто гледах нещата и не вярвах на очите си, че това е възможно и силно се впечатлих, се влюбих в това. Защото вярвах и мислех и вече съм убеден, че това е най-добрият начин за водене на бой. Впоследствие осъзнах, че муай тай също е супер дисциплина. И така започнахме да състезаваме. По стечение на обстоятелствата, първите ми двубои, които бяха на ниво градски нива и областни, ги печелих с нокаути, бързи нокаути. Обикновено там нещата бяха или боксори, или каратисти влизаха в първоначалната система. И понеже съм ляв гард, имах така щастието с левия скрак да нокаутирам доста от противниците. Но на първия ми републикански турнир се изправих срещу Обем Белински. Беше много интересно, защото аз бях категория до 9-1, а той беше 9-1+. И двамата нямахме противници. И ни обединиха двамата да играем. Супер матч! Беше нещо невероятно. Аз естествено, понеже бях близо 10 кг по-ниска категория, но започвайки матча, удари ми се възможност. Направихме два нокдауна в първия рунд с мавашите и си казвам, аз съм човека, да, обаче след като се събра той, стана страшно, в смисъл такъв средна близка, бокса ми беше много за това. Успях да издържа по точки, но след като приключи матча, носа ми беше в окаяващо състояние, беше отнесена едната страна жестоко от крушетата му. И интересното беше, че тогава, когато отидох при доктора да го запитам какво ще правим, той вика, ти първо започваш, вика, има време, вика, за да наместваме. Интересното беше, че на следващия ми двубой, това беше в първата супер професионална гала вечер в Стара Загора, 91-ва година е било. Тогава пък се случихме с Емо Кръстев, също емблематична личност, голям боец. Тогава той беше европейски по тайквондо, навлизаше в кикбокса. Тогава с него направихме 7 рундов матч. След 7 рундовия матч се оказа, че не съм беше наместен и се почерпихме в последствие. Бяха страхотни времена. И естествено техниката ни те първа се формираше, както като стил, както като дисциплина кикбокса, но сърцата ни бяха големи, закалката ни беше страхотна и се получаха супер боеве. Оттам насетне сигурно е дошъл и апетита за изява в чужбина. Колко трудно беше в онези времена, говорим за първата половина на 90-те, въобще да си помислиш да излезеш в чужбина, да тренираш там, да те поканят от някоя голяма лига, K1 и UFC приблизително по това време започнаха да набират скорост? Честно казано, в България професионалният спорт е слабо застъпен, но особено тогава ние само си мечтаяхме и гледахме касети, с които виждахме неща, които са били преди 2-3 години. Но тогава всичко те първо започваше и реално погледнато всичко се случваше или чрез промотори и менажери, които са чужденци дошли в България, или чрез някои наши промотори, които те първо тогава контактуваха, но имаха връзките, както в случая при мен Вадо Кондов. Имаше контакти в Холандия на ниво Чакорики, Меджуро Джим и тогава той им беше предложил матч с Рен Боняски. За мен незнайно име, бях очуден. С предизвестие около 2 месеца
2000-та година в Амстердам. 2000-та година в Амстердам. Боя беше за европейска титла професионалисти в стил Муай Тай. Честно казано, аз бях играл на едно републиканско Муай Тай. То беше почти кикбокс К1 с някаква разновидност на лакти, но понеже в България бях така доста сериозно представен и имах самочувствие, че мога да се справя, излязох. Естествено, още на кантара, като видях за какво става въпрос, оказа, че не сме последните. Реми беше 106, аз бях 9-1. Излязохме. Боя протече много сериозно и тежко за мен, поради простата причина, че аз нямах подготовката, но пък явно съм имал закалката, защото с неговите летящи колена аз ги усетих в края на първия рунд, когато след поредица от такива колене, 4-1 след друго, той ме гледа, аз го гледам, бях на крака, учуден, и дори натиснах и така и свърших рунда, но бях доста уморен. И в края на третия рунд, доколкото си спомням, спряха мача, но така и не можа да ме повали на земята. Просто нямах рутината, която се изискваше, но с удоволствие бих след това бих искал да направя един реванш с него, но така и времето си мина. Но определено това беше първото ми докосване на това ниво. Тогава Питър Айерс, Гилбърт и Вейл, Алистър Оверим, брат му Валантайн Оверим, всички звезди, които в последствие излизаха, те бяха там и гледаха. И излизаха също време. На стад велодром беше нещо уникално. Тогава, като си видял за какво става въпрос, особено атмосферата, аз също съм бил в Амстердам, на Амстердам Арена, когато преди години се правеше най-голямата гала, че на стадиона Аякс, нещо магическо. Не си ли каза, ти си бил тогава на 30 години, бе, що не пробвам аз да остана тук, да видя дали мога да се развия като боец? Явно, че имам качествата, ми трябва тук с тия момчета малко да потренирам, да ги видя. Да, но определено съм си го мечтал и желал, но просто нямах тогава нужните контакти. Нямах и нужните контакти, както сега се оказаха нещата и възможностите. И може би за това. А и аз тогава бях започнал вече да развивам клуба си. И тъкмо бях регистрирал клуба си. И реално погледнато, това, което натрупах като опит, после го приложих към моите възпитаници, за да могат те да са на нивото, на което трябва да бъдат, за да печелят, както и печелят в последствие. И аз продължих. В последствие имах много предложения, участия на K1 квалификации в Хърватска, в Босна и Херцеговина. Също съм с бойци, с Велибор Шостович, спаринг партньор на Мирко Крокоп, който му е за К1. В последствие на Вале Тудо сме играли неведнъж на Гран При в Хърватска. Там пък имах матч с Игор Покраяц. Бях загубил тогава от един изключително голям Александро Кастро, мисля, че беше Андрезао Кастро, бразилец. Бяхме 8 човека за една вечер, страхотни боеве. На първи бой тогава нокаутирах Синиша Андряшевич, големия им техен шампион, който след това се контузи доста сериозно след боя. Реално аз го хвърлих и се контузи гръбнака. Но сме приятели и контактуваме. Бяха славни времена. Разкажи малко повече за условията тук в България. Какви пари ви даваха менеджерите? Каква беше разликата примерно с чужбина? Защото ти за Реми Броняски сигурно си взел толкова пари, колкото си взел тук за всичките ти мачове в България до тогава. Честно казано, разликата е немислима да въобще да се съпоставя. Дори защото само ще ви дам пример. Точно тогава, 2001, 2002, 2003 година, бойците в К2 имаше такава верига тук. В България много сериозно. Именно, да, и Пламен Ранчев беше матчмейкър, страхотни боеве ставаха. Там момчета за 5 рундови матчове взимаха 250 лева. Ние пътувахме от Варна сутринта, пристигахме в София 1:30, отивахме в зала Универсиада, лягаме на пейките, кантар, продължаваш да спочиваш, бой и после се качваме на автобус, се прибираме 7:30 сутринта в Варна. Страхотни страхотни боеве, тогава Владо Вали в питбула. Те първо наблизаше в нещата и там беше невероятно. Бяха изключителни гала вечери. Може би за последно имаше толкова регулярни шоута, които се правяха пред публика.
А сега разбира се има други вериги, но специално за кикбокса, след това имаш и профайт, където и ти участваш, ще говорим и за тях. Но искам още малко да се задържи в тази епоха, защото ти освен че си занимавал с кикбокс, ти си работил и на едно място, където уменията ти, които си получил в залата, си ти помагали. Разкажи малко повече и за работата ти и как ги съчетаваш и двете неща. Работа в полицията, в специалните части и елитен състезател в кикбокса и в муай тая. Честно казано, докато бях в редовете на полицията, аз изключително тогава се състезавах в рамките на полицията и бях, имаше такива турнири по полицейско карате, които имаше свободно на спаринг. Спарингът беше сериозен. Впоследствие господин Михаил Симов беше организирал полицейски кикбокс турнири, които се провеха 2-3 години подред. 98-та, колко спомням, 99-та до 2000-та и там беше яко шоу. Честно казвам, в тежка категория за 3 матча имах, 3-те матча противаха в рамките на 3 минути. Беше страхотно. Но в полицията просто, понеже аз бягал в специалните полицейски части, и там това изключително много ми помагаше и винаги, понеже бях и доста години инструктор на цялата полиция, както е нашето звено там, специализираното за града и региона, винаги съм се опитвал и съм го показвал и доказвал на колегите си там, че човек трябва да бъде това, което е без оръжие и без карта. Защото тогава те са просто помощно средство към него. А много от те, които нямат уменията и знанията, се притесняват и вършат глупости поради простата причина, че те нямат знанието да бъде мъж без карта и пистолета. Това е много фатално за полицая, който, както казват, нали, трябва да служи и да пази обществото, а не да бъде в негова тежест. Нали, съжалявам, че го казвам, но когато си неквалифициран като такъв, ти можеш само да пречиш, не можеш да помагаш. И за целта горещо пожелавам на всеки един, който иска да бъде в редовете на армията или полицията, да набляга, да работи върху себе си, да се обучава, калява и възпитава в духа на бойните изкуства, които са сериозни. В смисъл фул контакт, както кюкушин, така и кикбокс, муай тай също бих препоръчал и джиу-джитсу, граплинг, ММА, страхотни специалисти в България, както Любо Геджев, така и Кристиан Попов и много други абсолютни специалисти, които много помагат в близкия бой. Онези години, 90-те, се славяха с това, че улицата се управляваше от подземния свят. Ти като част от специалните сили във Варна, имал ли си сблъсъци? Предполагам, че вие сте се познавали от бойните спорта, защото те повечето бяха борци, боксьори, тъкундисти. Да. Честно казвам, точно така е. Ние се деляхме на каратисти, боксьори, борци. Борците, естествено, бяха най-така организираните, но не веднъж се е случвало да се получи сблъскване между определени групировки или за определена ситуация. И не веднъж се е случвало, сещайки се, да се потушава конфликта с едно заребиш, преди просто причина, всички ние сме приятели от тепиха, от татамито, от ринга. И ако не е някой, който е бил приходящ отвън или чуждестранно някой елемент, всичко се решаваше без проблем. Както и в полицейската ми работа и не само и на улицата, впоследствие ми се случва от тогава емблематични случки от типа, например, нещо, което беше изключително тежко и неприятно за мен. Моя приятел Данчо Марков, с който сме израсли, тренирали и се развивали. Така стана, че когато почина след атентат, бях нощна смяна и го прибирахме от местополисшествието, което бяха взривили. Беше изключително неприятно. И такъв голям боец, просто така, нали, ай беше голям мъжкар, както всички от него време. А в същото време бих казал пак, че бойните изкуства помагат изключително много за спокойствието, трезвата преценка в екстремална ситуация. Лично на мен ми се е случило да ми насочат оръжие и само спокойствието да въведеш себе си и да реагираш по правилния начин ми е спасяло. И много важно е след това, след като обезвредиш противника си, да спреш до там, където трябва, особено за полицейската работа. Пък и в другата ситуация, защото ако продължиш нататък, може да стане фатално. Имаше още една интересна случка, която
95-та година във Варна имаше тогава новоизгряващия състав Хиподил с небезизвестния господин Светли Витков, мой приятел. Тогава не се познахме, аз му бях фен обаче. Бяха в едно читалище Христо Ботев, изнасяха концерт пред така тинейджери. И се получи обаждане в нашото звено, че стават някакви хаос и някакъв пожар, избиване в това читалище. Отидохме там, колегите от районите стояха долу и се чудиха, защото горе бяха почнали да трусят седалки, да хвърлят, да палят. И настоятелят на читалището беше горе стъд в една стая и само подаваше сигнали за тревога. И ние влязохме тогава, 6 човека или 7. Получи се така, че ги изкарахме един с друг всички почти, безпроблемно. И това беше първата им среща с Светли Витков. Впоследствие след 20... колко години? На сенши семинара, сега март месец, който беше миналата година тук в София, се видяхме. И като се видяхме, аз му разказах за тази случка, той спомня, изключително приятно му стана. И така, приятни спомени. Каква беше причината да спреш с работата в полицията? Ами, 2000-та година, по-точно края на 99-та година, аз регистрирах своя клуб. И заради това напуснах полицията, защото реших да се преориентирам изключително в бойните изкуства, в спорта, който обичам и да се отдам изцяло на него. Защото осъзнах, че ако искаш да си тежиш на място, както казват старите хора, човек тежи на място, камък тежи на място, когато се е там, нали? Просто идеята е, че иска да се отдам изцяло на това. Това за мен не, нямаш как да е втора работа. Това е моята любов, моята работа, моето нещо, което ме прави мъж, което ме държи в кондиция и което ме осмисля живота. Освен любовта ми също към хората, които обичам, моето семейство. След толкова години във Варна, какво се случи, че да си тръгнеш от твоя роден град и да дойдеш в София? Ами, както каза, понякога, нали, знаете, човешката съдба е много странна. С бившията ми съпруга, връзката не агонизираше реално погледнато. Последните 10 години тя агонизираше. Ние се бяхме развели, може би, 4 години преди окончателно да се разделим. И изключително и само с работата ми в залата ми даваше възможност да контролирам това, което убиваше живота ми отвътре. Реално погледнато залата беше моят дом. Нали? Много от момчетата ми знаеха, че аз спрях там през повечето време и се отдавах изцяло на това от сутрин до вечер. И беше изключително трудно, но тогава така се получи в движение. Се срещнах отново с моята настояща съпруга Соня, с която се познаваме от 90-те години, пак емблематични 90-те години, когато поради ред причини били сме тук на празненства на емблематични фигури от андерграунда, а тя като роднина на един от големите, на един рожден ден бяхме заедно. И тя беше като една фантазия. Тя е много по-малко от мен доста. В смисъл 6 години. И тогава беше центъра на цялата вечер. И аз така се случи, че пожелах и успях да запозная с нея. Впоследствие се виждахме така през година-две, когато примерно случваха тези неща, че примерно те идват към Варна, ние отиваме към София по работа или още. Но след време ние поддържахме такъв контакт просто вече впоследствие като добри познати. Аз честно казвам се я харесвах изключително много, но не смеех и дори да спомисля да това, което се случи впоследствие. Стана така обаче, че след толкова години съдбите ни са вървяли по идентичен начин и около 2015-16 вече особено така и двамата, защото поддържахме контакт, било по телефон, било по различни начини. Живота на двама явно вървеше в обратната страна. И след като тя се раздели с нейния бивш съпруг, стана така, че аз също бях вече разведен
И проблема беше, че бившата ми създаваше много проблеми във Варна, а и аз, изживявайки тежко всичко това, което случваше, може би ми беше много трудно да остана там. И решихме да дойда тук при нея и да се съберем, да започнем всичко от начало. И както казва, че любовта е най-силната вибрация във Вселената, наистина е така, аз лично след толкова години осъзнах, защото честно казвам, до тогава бях стигнал до ниво, в което опитвах да прикривам, но аз честно казвам не виждах вече за какво живея, защото обезмисляйки живота си в личен план, търсейки реализация в бойните изкуства и честомчета си, които правях шампиони, постигах, но живота им беше празен. И когато вече намерих това нещо, той се преосмисли наново и мисля, че успях да рестартирам всичко и наистина нещата се случват, защото вече имам едно прекрасно семейство в нейно лице и в сина ни, който е на 9 годинки вече, с който тренираме. Той е страхотен, млад мъж, който е много умен, но същото време пък и успява да запали в него любовта към бойните изкуства. Проблема е, че с мама малко трудно, тя не иска да го пускаме на състезания, а той е готов. Но живи и здрави. А мама също е много бойна, тя е пианистка бивша, обича да язди, страхотен професионалист в това отношение, танцува, е изключителен човек. Страхотна история и тук искам да добавя, че ти в София не само си дошъл за да намериш любовта, но и да рестартираш и да предаваш отново твоите умения в бойните спортове. Сега се намираме в залата на частното училище Свети Георги. Това е едно от местата, където преподаваш бойни изкуства. Другото място е клуба по кикбокс и муай тай ЦСКА. Разкажи как биха могли хората да се запишат да тренират, какви са спортовете, в които би могло да подготвиш и тях, и техните деца. Да, също случи се така, че когато дойдох в София, първите месеци беше изключително трудно, защото да започнеш живота си по нов начин, втората половина на живота си е доста трудно и трябва да ви кажа, и тук искаме място да благодаря на приятелите си от стартим Деница Миленкова и Иван Георгиев, които ми протегнаха ръка тогава и тази зала, реално те ми я преустъпиха да я ползвам, дори им помагаха с момчета и ми даваха шанса да започна тук. Както и наши приятели, които изключително много ни помагаха в същото време, бизнесмени, които протягнаха ръка. Но това бяха хората, които им помогнаха и в последствие, започвайки тук, поне с Дюдо Топалско, неголем приятел от време, но и той се готвеше, аз му борех индивидуални тренировки. Това защото сте обратни гардове и двамата, там ли идва дружбата ви? Може би в интерес на истината, аз бях този, който предложи да му помага, ако мога, защото съм обратен гард и той вече беше набрязал дълбоко в ММА и аз исках просто, ако мога, пък идвах в София и можех. И така се получиха нещата, че и той така прегърна идеята, явно разбра, че си бъде ползотворно това. И той ме завери на армията. И там се оказа, аз понеже съм си, от как се помня, съм с ЦСКА-р по принцип. И там се запознахме с Иван Велчев, видях момчетата и така се роди идеята, че пък няма клуб по кикбокс. И се хванах с това, говорих, започнахме да водим тренировки, организирахме нещата, регистрирахме клуба и мисля, че за година и половина постигнахме толкова много, колкото малко са успявали и тепърва предстои да покажем на какво сме способни. В същото време беше ударила COVID-кризата и тук беше затворило. И така, а сега рестартирам от тая година, рестартирам тук нещата, като целта ми главно е тук да развивам с деца, с юноши. Базата е невероятна. Тренировките са вторник, четвъртък от 18 до 19 и събота от 10 до 11. Каня всички да заповядат да се докоснат до магията на кикбокса и бойните изкуства. Супер! Искам да завършим с нещо като послание, което ти би отправил към младите кикбоксьори, муай тай бойци, каратеки. Какъв е съветът, който ти би им дал да изчистят тези грешки, които ти си ги изживял през годините,
и да могат малко по-лесничко да постигнат това, към което са се запътили? Бих казал на всички започващи, мечтайте, следвайте мечтите си, давайте най-хубавото от себе си, най-доброто от себе си, търсете професионалисти, на които да се доверите и разберете и осъзнайте, че спорта е най-хубавото нещо, което може да ви даде всичко, за което сте мечтали, както като личности, така и като бъдещи шампиони, защото спорта ще ви свържи с хора, които не сте мечтали. В същото време е най-евтиният начин да инвестирате в своето здраве и дълголетие. В същото време възпитава страхотни чувства от типа на самоконтрол, реакция в екстремални ситуации, спокойствието да бъдеш себе си, да бъдеш мъж, да реагираш правилно в проблемни случки, да пазиш хората около себе си, както семейството, така и тези, които са до теб. Супер, беше огромно удоволствие да си поговорим. След толкова години ние с теб доста отдавна се познаваме. Желая ти успех във всяко едно отношение и съм сигурен, че някой ден отново ще има шампиони, които ще бъдат не по-малко класни от Влади Върев, от Краси Димов, своите момчета, които постигнаха почти всичко в кикбокс и още много да не ги забравяме, че ще свърши, както се казва, кинолентата. Благодаря. Успех на всички и тренирайте, защото това ви прави мъже.